Ivet, zavejte. Dnes si pravých udovolství je sa skupila. Taková je ta vys, mogu se stranou i skvěšno, že to je rozrobotka. I pojetu jim ještě. Kuprivu nosačka. Gotovo. Скрешно, че купривата мена карала да кърмя, от гърдата ми. Купривата ме навежда на щастливите дни. О, мехурен трумпет. Привет! Избрал си много късен час да ме посетиш. Имаш ли си име? Мисля, че ти викат Милфорд Кюбикъл. Защо не влезеш? Ще си поседнеш малко, за да си починат крачката ти. Ще ти дам ръка за помощ, ако наистина се чувстваш много изморен, Милфорд Кюбикъл. Там приятно ли е? Нека предложа гореща чаша мляко, Милфорд Кюбикъл.